Здрасти, Коста, всички, които ме гледате. Аз съм съм HixHix96 и днес ще ви покажа моя сервер на Майнкрафт. Така, само да си променя. Така, това е отвътре спауна, сложил съм виджали. Тук са фри нещата. Тук са админите. Тук може да си сетнете тайм. Сервера като изцяло е хардкор. Тук е Kit Tools. Тук е Food, Enchanting. Тук някакъв мой приятел беше триата кащурка. Тук може да се качвате да се биете. Също и ето тук, качвате се тук или тук, минавате джампа. И така. Ето това е дупката за PvP. Също има кули 2 и така. Това е. Са Warp admins, ето. Ето. Warp admins. Знам, че съм ви ги показвал, но... Enchant Shop още не е готов. Аз съм си сложил брони. Нормални. Така, Enchant Shop, както казах, не е готов. Ето го Warp Event. Като цяло не е завършен. Тук има и Jump. Да спра техчерпака, че нещо не ми харесва в Paintful. Нещо бавно ми се сменя, това нищо. Така, ето тук ви спаунва, тук има честове малко. Тук, както казах, е джампа. Го видяхме. Фри също. Ето Warp Jump. Само секунда, че нещо така. Това е като цяло джампа. Бай не е много кратък. Извинете, ако се чувам слабо. Нещо ми заби. Оправи се. Аз от доста време не съм бил тук. Да, такива са броните. Warp Shop има, но още не съм го довършил. Само малко част съм направил. Warp SMS, той изобщо има ли? Да, е тук е ранкове. Геймът, билдър, модератор, админ. Един стак Bedrock Left 20 и така. Но Warp Spawn съм си го сетнал да си има, нали? И спаун има, обаче на админите нещо е бъгнато и ни спаунва отгоре, иначе ваше ви спаун е на спауна си. Като цяло това е от моя сервер, скоро... няма сега хора, защото моите приятели са на Даскал. И така, добре, това беше от мен Game Masters BG и довиждане.